Ако искаш да ти кажа кои алткоини ще ти направят 1000x и ще ти умножат портфолиото многократно, остани до края на това видео. Отваряш си този таен сайт CoinMarketCrap, линк за него ще оставя долу в описанието и започваш да гледаш. Задължително гледаш логата от 2 надолу. От 2 надолу и започваш да мислиш колко е капитализацията, колко е маркет капа, колко е съплая, макс съплай и 1000 други неща. Но ако си още по-глупав, можеш естествено задължително и да да абонираш за шиткоин канали. Наруиха се супер много лайнкоин канали и шиткоинари, които пропагандират лайнокоиномислието. Това е защото това са тарикати, които желаят да изкарат пари на гърба на другите хора. Да получават някакви бонуси от самите собственици на пирамиди, които в крайна сметка лъжат от крайния потребител, от някакви млади момчета, които виждат безперспективността да изкарат някакви пари по-сериозни и търсят бързи печалби и въз основа на тяхния гръб и на тяхната алчност те желаят да изкарат някакви пари. Това абсолютно не създава никаква стойност нито за обществото, нито за тях. Дори когато те ако случайно изкарат пари от някакъв шиткоин, лайнкоин проект, това са за пари, които ще им погубят живота. Защото те ще тръгнат да търсят следващата пирамида, следващото голямо избухване и всъщност целият живот е една гнис от глупост и гнис от нещастие. Така че шиткоин мисленето е брутално погубващо. И нещо да кажа изключително важно. Няма как с технически анализ да правиш на шиткоин проект. Това е, който ви показва технически анализ на шиткоин проект. Това е толкова прост човек, толкова прост, че въобще значи, ако го слушаш, ти си прост на квадрат. Технически анализ може да се направи само единствено на активи с много сериозен фундамент. Ако правиш анализ на активи без фундамент, ти се едно си ходиш на някаква врачка да ти бай и да ти хвърля на боб и да ти гледа на кафе. Това значи си толкова си прост, че просто няма на къде повече. Разбираш, смисъл да се удари от дъното на даната. Ако въобще гледаш технически анализ на шиткоин, на лайнкоин канали, такива, които нямат никакъв фундамент. Значи първо си правиш фундаменталния анализ. Ако фундаменталният анализ ти е солиден, тогава може въобще да гледаш за технически анализ. Технически анализ не се прави на нещо, което е лайно.